Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в първи епизод от втори сезон на поредицата да разгледаме. Тъй като много хора искаха да върна поредицата, ето че най-накрая това се случва. Мод ревюта ще има всяка седмица, така че не ме питайте кога ще качвам, а просто следете канала. И за всички, които не знаят, в OZONBG в момента има киберпонеделник и може да намерите продукти с до 80% отстъпка. Също така, игрите Spider-Man и FIFA ще бъдат на специални промоции, така че ако желаете, може да проверите и използвайки промокода PACTA-CM ще получите допълнителни 3% отстъпка, а линк към техният сайт ще може да откриете долу в описанието. А сега, стига сме дрънкали и да започваме с разглеждането на днешният мод, който е доста интересен и е свързан с храна. Але, ще станем тежки прасета до края на клипа, но няма значение. Модът, който съм ви приготвил за днес, се казва Pizza Craft. Версията, на която аз ще го тествам, е 1.12.2. И нека започваме, тъй като самият мод се казва Pizza Craft. Ще започнем с първата рецепта, а именно на пицата. Това е най-лесната пица, която може да направите с този мод. Та за нея са ви необходими сирене и накрая този специален предмет, който се казва Bakeware. Тъй като не знам точно как се казва и на български, това е просто подложката на пицата и си нямам идея как се нарича. Та, след като имате тези три продукта, вземате ги, отивате на крафтинг тейбъла, мисля, че няма значение как ще ги сложите, ето така. И получавате продуктът сурова пица маргарита. Вземате я, след което идвате на печката. Вземате малко въглища, слагате и тя започва да се пече. Докато се пече, ние обаче ще разгледаме всички продукти, с които може да си направите пица. Като, естествено, задължителни са тестото и този Bakeware. Другото, което може да използвате, е лук, след което чушка, маслини, микс от месо и накрая сирене. Опала! Ето че нашата пица маргарита вече е готова и нека я поставим на пода. Виждате какво представлява. В момента това е най-грозната и гадна пица, която мога да направя с този мод. Другото яко на тези пици е, че не ги изяждате наведнъж, а може да хапвате по няколко пъти от тях, което е добре. Тъй като в момента не съм гладен, няма как да ви демонстрирам, но ще го направя малко по-късно. А сега да преминем към ето този доста интересен продукт, който е кутийка за пица. За да го крафнете, ви трябват 8 парчета картон. Вземате ги, поставяте в крафтинг тейбъла и ето вече имате пица бокс. Това, което не може да правите с този пица бокс, е да поставяте сурова пица в него. Трябва задължително тя да бъде изпечена. Последният по-интересен айтем е ето това парче плат, което е отделно от класическата игра, а именно червен плат. С него може да се направите като доставчик на пица, а именно просто си красвате шапка, след което една броня, панталонче и накрая завършваме с обувки. Обличаме се, вземаме пица бокса в ръката. Опала, чакайте, че обърках. И вече сме доставчик на пица. Така, нека сега крафтнем и някоя по-специална пица, защото няма да ви оставя само с тази обикновената. Да речем, нека вземем ето тези продукти и да опитаме да крафтнем нещо с тях. Ето така. Оп. И получихме сурова пица с месо. Както видяхте, не всички рецепти станаха, така че ще сложа линк към мода долу в описанието, може да си видите всички рецепти. Нека сега я изпечем, да си подготвим пица бокса, да оставим тези неща. Да видя какво е времето навън. Окей, вали, значи всички вилиджери са си по домовете и аз ще направя една специална доставка за един от тях. Опала, ето че пицата е готова. След което поставяме в крафтинг тейбъла, поставяме бокса и ето че имаме Meat Pizza Inbox. Вземаме сега пицата с нас, излизаме навън и тези слаймове тежко пребиват нашите вилиджери, плюс че имаме зомби вилиджер, окей. Малко зомби, мале, тук има тежък апокалипсис. Олеле, мале,
Аз щях да направя доставката на пицата в тази къща и щях много тежко да умра, тъй като вътре имаше поне 3 крипъра. Чакайте, искам да си намеря някоя... Боже! Абе, защо всички къщи са превзети от зомбита? Ужас! Окей, малко зомби, ето оставям ти на теб пицата. Яш, надявам се да ти е сладко. Аз се чупя, не искам бакшиши, нищо не искам. Яш си пицата, с Богом. О, боже мой! Какво се случва? Тук има нашествие от зомбите, разкари се от къщата ми, това е моята къща. Така влязох си. Ето сега вече малко изгладнях и мога да ви покажа една хапка, две хапки, три хапки и половината я няма, което значи, че 6 пъти може да си хапнете от вашата вкусна пица. Хора, до тук ще приключвам с това мод ревю. Надявам се да ви е харесало и да искате още от проектата да разгледаме. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!